Специални благодарности на Софийска вода, че предоставя терен за развитие на пчеларството в България. Здравейте, днес 8 септември, времето е така слънчево, с разкъсана облачност, 21-2 градуса, в общи линии подходящо за преглед на кошерите. На пчелина на Софийска вода сме, където сме разположили няколко топ бар кошера, които може да видите натам. Тези кошери бяха заселени през 2022 година, май месец, и се развиха доста добре по време на годината. Като за първа година не очаквахме кой знае какви количества мед, но все пак има реколта и сега ще извадим няколко пити директно от кошери. Понеже ние сме така промотира любителското пчеларство, както виждате, съм съвсем всекидневно облекло, просто минавайки покрай кошерите, без някакви по-специални приготовления. Ще извадиме няколко пити. Приготвили сме тук специални опаковки, за да може, както извадим питите от кошера, да ги сложим вътре. И съответно, давате да видите сега как ще стане цялото нещо. Какво се вижда? Така има мед по питата. Има пчели. Около килограм и нещо тежи тази пита. И сега с едно рязко движение тръсваме пчелите. И тия, които остават, ги доизмитаме с... Вече няма паша и пчелите може понякога път да са настроени агресивно. Зависи от местоположението и от конкретните условия, при които ги отварят. Съответно, ако не ги познавате добре, по-хубаво да сте с предпазно облекло. И с запалена пушалка. Ето така, директно от пчелина запечатваме питата и я слагаме в опаковка. Ето днес какво успяхме да вземем. Така да си откраднем от кошер, без да нарушаваме същевременно медовите запаси на пчелите. Вътре в кошер има още поне две пити, които мога да взема, но ми свърших опаковките. Така че ги оставаме и хубавото е, че може да ги вземем и януари месец, може да ги вземем и февруари месец или март месец, когато изимуват и видим, че това им е излишък. Защото меда най-добре се съхранява вътре в кошер.